I want to present some simple... не. По-добре ще го направим на български. Това е първото ми видео, което искам да обърна внимание на един интересен проблем. Китайският символ Инь-Ян може ли да представлява бинарна система, аналогична на системата, използвана при класическия компютър? Системата Инь-Ян произлиза от 3 век преди новата ера, като за първи път е открита върху черупката на някаква костенурка. Тя представлява универсален символ, в който се обръща внимание в книгата на промените И Цзин, като начин за гадаене, както и структуриране на различни традиционно битови, философски, естетични и етични норми в китайското общество и цивилизация. Какво представлява китайския символ? Това е един кръг, в който са вплетени два, да го речем, пак кръга, черно и бяло, като класическия вариант е бяло и черно и червено. Черно и червено. И в всяка една от черната област, включително да речем, има бяла точка и в бялата точка има черна. Това е един вид монада, която образува баланса на силите в микро и макрокосмоса. Но по-интересно е друго. Наред с кръга, около него гравитират така наречените триграми в случая, които са изписани и представени тук в тази картинка. Какво се забелязва? Те са 8 на брой. Всяка една от тях се състои от 3 линии, като са комбинация от плътни линии и пресечни линии, като възможния набор на комбинация 8 с тези 3 елемента. Може това да служи като основа на бинарна система, която е аналогична с булевата алгебра, изобретена далеч по-късно, първоначално като логика от Лайбниц, невски учен, и фактически Джордж Бул, английски учен, който открива фактически булевата алгебра. Какво е интересно? Прекъснатата линейка може да бъде идентично свързана с 0, а плътната линейка може да бъде единица, в резултат на което се получават следните комбинации. 3 плътни линии с 101. 2 плътни линии, една прекъсната с 110. 2 прекъснати линии и една плътна по средата е 0, 1, 0. Една плътна линия и 2 прекъснати линии е 100. 3 прекъснати линии са 0, 0. 2 прекъснати линии и една плътна са 0, 0, 1. И 2 плътни линии с една прекъсната по средата са 0, 1, 0, 1, 0, 1. И една прекъсната с 2 плътни линии пак става 0, 1, 1. Тази система е използвана за гадане преди всичко на циклите на времето, като всяко едно нещо, което е като триграма, то си има и противоположното. Примерно, трите плътни линии са 3 прекъснати. Но кое е интересното тук? Не е мое откритие, а и
мисля, че китайски учени са правили аналог с основата на системата, бинарната система от единици и нули, която е характерна за класическия компютър. За квантовия е отделно, защото там основата почива на друг принцип. Но това просто кодиране, например, 1-1-1, фактически то може, като се увеличи безброй пъти линиите, и фактически може 1 милион линийки да бъдат в различна комбинация от единични нули. Което може да стане за основа на просто кодиране в теория на кодирането и така нататък. Това е що годе пробно видео, което искам да изпробвам в YouTube, и ако има някакви въпроси, някой да съобщава. Ще има и други видеа.